Меридиан, център на енергиите, Лаого, плюс и минус в равновесие. Ние сме наследници на траките. От гледна точка на генетиката, ние сме наследници на траките. От гледна точка на културата, ние сме наследници на траките. Видим сега историческите извори. Нас не се говори, че виждате ли, ние не можем да се наречем наследници на траките, понеже в историческите извори се говори за идване на славяни, в историческите извори се говори за идване на българи от Стара Велика България. Боян съвършенният. Мак означава съвършен и в колобърството ние знаем какво означава това. Както и десетки кодови от неговото учение. И знаете ли какво казват онези в англосаксонския свят? Че най-голямата тайна на света е истината за българите. А ние седим да им клатим шапка. Кога са се появили те? Тия, англосаксонците. Векове след нас. Кога имат писменост те? Векове след нас. Прост език означава, че абсолютно всеки един от нас е важен. Няма излишни хора. Няма случайно попаднали хора. Няма такива. Щом си тука, ти си с някаква задача дошъл, защото не си се самосъздал. Не си се самобръкнал, ами някой друг е решил и те е поставил тука. И ти си тук на тая земя, защото си нужен. Благодаря на община Стара Загора и на вас, хората, благодарение на които този фестивал съществува. До нови срещи! Бог да ви благослови!